Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ. Трансферният прозорец затвори, ЦСКА се развихри в последния ден с няколко нови попълнения и е време за тежката оценка. Успех или провал беше лято 2022 на трансферния пазар? Точно това сега ще разгледаме с Тошко в сегашното ни видео. Тошко, като начало, последния трансферен ден беше общо взето любим за феновете на английския футбол. Там знаем, че имаше някои треньори, които обичаха в последния ден да правят трансфери и ние общо взето, казано клиширано, мощно цъкахме F5 на клавиатурата да зареждаме за нови новини. Меко казано, интригуващ последен ден видяхме. Да, със сигурност беше интригуващ последен ден. Привлякохме двама нови футболисти, именно на една неврологична зона, която в момента за ЦСКА са фланговете. Очаквани трансфери от нашите фенове, така че нека да видим какво ще се получи. Абсолютно, нека да видим. Драги приятели, в сегашното видео ще направим една оценка както общо на целия трансферен прозорец, така и на всеки един от новопривлечените футболисти, като ще разгледаме естествено няколко различни критерии, които ще споменем малко по-нататък. Освен това, матчовете в първа лига обаче не свършват, а напротив продължават с пълна сила. Знаем, скоро идва вечното дерби, но преди това е време и за едно друго старо столично дерби. На стадион Българска армия идва добрата стара Славия. Ще разгледаме всичко свързано и с този матч, като прогнози и предполагаеми състави, както и състава на ЦСКА Фен ТВ. Ако всичко това ви се струва интригуващо, не забравяйте да харесате видеото, натискайки палеца нагоре. Всеки един лайк ни е от полза и ако не желаете да пропуснете някое наше видео, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу. Да започваме! Драги приятели, нека да започнем с общия поглед върху трансферния прозорец. Меко казано, много нови, адски много напуснали. Ние кажи, че сменихме половин отбор в изходящите. Толкова много имена има, че даже, както виждате, съм пропуснал да сложа и Вилдсхут. Но общо взето той пропускаше да вкарва и голове, така че общо взето сега в момента сме квит. Тошко, като за начало, може ли да се каже, че от една страна не е много хубаво толкова много трансфери да се правят в един трансферен прозорец, тъй като това в крайна сметка леко променя целия състав и разваля химията в отбора. От друга страна обаче няма какво да се лъжим. На нашия отбор му трябваше остра и тежка хирургическа намеса след края на миналия сезон. Като си спомня по какъв начин изглеждаше отбора в финала за купата срещу Левски, смятам, че определено имаше нужда. То в крайна сметка нямаше какво да се развая толкова в този отбор. То всичко беше развалено. Така че буквално беше необходим един рестарт. За мен лично бяха необходими повече трансфери. Друг е въпросът дали това са точните трансфери, дали най-вече те са направени в точното време, защото мен ми се искаше тази селекция да е много по-ранна, съответно тези играчи да се обиграват с отбора, ние пак правим селекция в последния момент, което за мен хич не е препоръчително. Има нещо такова. В последното ни видео от гласа на фена след матча с Спартак Варна, ние точно дискутирахме, че чистата ни атакуваща мощ е съставена от футболисти, които са в клуба от 1 до 3 месеца. И е съвсем нормално такива футболисти, най-малкото дори да не се познават толкова добре, какво остава пък да играем един добър комбинативен футбол. Всичко това обаче с времето се надяваме да се изчисти и може би наистина ще бъдем свидетели на един нов сезон, в който по-скоро ние се сработваме и стиковаме и този път надеждата ни е, че в графата изходящи през зимата, а и през следващото лято няма отново да видим десетина души. Сега ще ми се за кратко да се спрем върху графата изходящи трансфери. С оглед на всичко, което направихме, има ли някой футболист, за който ти да съжаляваш, че е напуснал? Това е интересен въпрос. Ами, тук може би ще изненадам по-голямата част от хората, но аз лично съжалявам някъде за Ахмед Ахмедов, защото този футболист така и не получи достатъчно възможности в ЦСКА. За мен лично, когато получаваше, той оправдаваше доверието. Така че това е футболист, който аз харесвам по принцип. Сега за Кайседо и да съжалявам и да не съжалявам, беше логично да си тръгне с оглед на сезона, който изигра. За Мазико силно казвам да съжалявам чак толкова много. При Кери по-скоро съжалявам за обстоятелствата, които в крайна сметка доведоха до това той да се раздели в
не най-добрата си форма, състояние и игрово представяне с нашия отбор, но така или иначе, в крайна сметка, ние трябва да гледаме напред, а не толкова да се обръщаме назад. Аз ще се съглася с теб за Ахмед Ахмедов, който ще видим след малко в превюта за мача с Славия, защото той отиде именно в нашия бъдещ противник. Това момче, просто имам огромна слабост към него, главно заради много хубавия гол срещу Сиренс, където си ни спаси от Резил, както и в други мачове имаше много ключови намеси, и това е един човек, на когото винаги бих пожелавал много успех, главно защото той имаше и жестокия мал шанс, малкото шансове, които получи да бъдат съпътствани с контузии, особено тази през миналия сезон беше адски тежка, и се надявам в новия си отбор да успее да намери формата си, защото в крайна сметка той за първа лига беше добър голмайстор. А вие, драги приятели, за кого съжалявате? С удоволствие ще прочетем долу в коментарите. И един малко по-различен въпрос за напускащите, Тошко. Смяташ ли, че още някой друг трябваше да напусне, като тук не включвам само играчи, които следва да бъдат продадени? Виждате, в долната графа има три имена, които са сложени с звездичка. Това са играчи, които не са перманентно напуснали, а това са играчи, които са били изпратени под наем. Така че въпросът ми е, както играчи, които да бъдат продадени, така и може би играчи, които да бъдат отдадени под наем в други отбори, където да получават по-сериозен шанс за изява. И в интерес на истината за мен беше логично да речем и Ради Живков също да получи шанс да бъде пуснат под наем, от гледна точка на това, че той също едва ли ще получава много шансове в ЦСКА. А колкото до освободени, аз изобщо не крия, че от много време насам смятам, че Джеферсон трябваше да бъде че Джеферсон трябваше да бъде освободен от ЦСКА. За мен лично този играч отдавна му се изпял песента на армията и, честно казано, се надявам максимално скоро да му бъде посочена вратата. Честно казано, на мен ми се ще да се разделим с Джеферсон, когато успеем да вземем един истински опорен халф, но за входящите трансфери, може би това, което ни липсва едно финално парченце от пъзъл, ще говорим съвсем след малко. Аз също се присъединявам към мнението, че ми се щеше Ради Живков също да бъде отдаден под наем в първа лига, някъде, където просто да трупа опит, и един друг футболист, който аз също смятам, че трябваше да освободим по някакъв начин, но разбирам защо няма как, защото той просто е константно контузен и няма кой да го вземе. За съжаление на много хора, аз бих казал, че Бисмарк Чарлз, просто когато ти въобще не си здрав, не си полезен, а в крайна сметка ние в момента и имаме достатъчно опции, дори и с отдадения Калян Кръстев под наем, така че това е футболиста, който също смятам, че трудно ще получи шанси. Окей, можеш и него под наем, но не виждам общо взето по какъв начин вече един пети нападател би ни бил от полза в този момент. Драги приятели, напишете и вие долу в коментарите, кои футболисти смятате също, че можеше да бъдат продадени или отдадени под наем. С удоволствие ще прочетем. Драги приятели, сега с Тошко ще направим нещо, което не сме правили досега. Използваме графика в един специален сайт. Надявам се, че ще успявате да виждате максимално добре. Постарах се максимално да успея да намеря някаква удобна графика, и това беше единствената, която успях да направя. Ще оценим всеки един от футболистите, които дойде при нас по шестобалната скала. Връщаме се в училище общо взето. Като все пак ние сме достатъчно добри да не пишем слаб 2 на когото и да е било, въпреки че долу има оценката слаб, но под 3 няма, така че двойка G поправителен изпит тук няма при нас. Важното е да се отбележи, че ние ще разглеждаме няколко критерии. Не е само до показани качества, тъй като в крайна сметка съвсем нормално е, повечето момчета са от 1 до 3 месеца тук, така че не може да се слагат и генерални оценки, а по-скоро ние ще правим нашата оценка на съвкупност от няколко критерия. Естествено, показани качества, също така ще гледаме и възраст, позицията, за която е бил взет този футболист, съответно било ли ни е адски необходимо да бъде взет там футболист, и ролята в отбора, за която е взет този футболист. Дали е взет, например, като един Джонатан Линдсет, който трябва почти, кажи речи, веднага да прави разликата, нещо, което принципно аз не приемам много-много за нов футболист, но трябва да си го кажем, че е така. Или по-скоро е взет някой млад талант, чиято цел е в бъдещето това момче да се развива. Да започваме. Първият човек, когото ще разгледаме, е Станислав Шопов, така че, Тошко, какво е мнението ти за него?
Станислав Шопов е един изключително обещаващ български талант. До момента, според мен, той загатва за голяма част от качествата си. Един от най-раздвижените играчи в нашия отбор. Аз лично съм доста доволен от неговия трансфер. Имам сериозни очаквания към него. Естествено, той трябва да бъде форсиран и да се очаква да бъде някаква постоянна величина във всеки един матч. В крайна сметка това момче обаче дава нещо, което миналия сезон ми липсваше. А именно едно много сериозно движение без топка, едно непрекъснато търсене на топката и едни доста по-точни пасове спрямо някои негови колеги. Така че от тук нататък на момчето му е необходимо единствено време, според мен, подкрепа и да се сработи с съотборниците си. Придобивайки самочувствие, съм сигурен, че може да стане ключов играч за нашия отбор. Напълно съм съгласен с теб. Нека все пак да имаме преди, че това е на първо място едно младо момче. На второ място той последните години не е играл до такава степен често футбол, така че е нормално да му трябва и чисто време, за да си върне най-добрата спортна форма. И в крайна сметка той не е взет максимално веднага да прави разликата и на неговата позиция има и други футболисти, така че конкуренцията в случая ще му бъде полезна. Така че, Тошко, мисля, че можем да се обединим около оценка много добър 5. Съгласен. Следващия играч, когото ще разгледаме, е конкуренция на Слави Шопов, а именно Лазар Туфекджич. Какво е твоето мнение? Сега, доста от феновете на ЦСКА критикуват Лазар Туфекджич за неговото представяне, но все пак трябва да имаме предвид, че той е често използван на непривичен пост, а именно като крило. Когато Туфекджич бива поставен по-скоро в зоната, която е силна за него, а именно зад нападателя, според мен той се представя на доста по-добро ниво. Трябва да имаме предвид в крайна сметка, че той от началото на сезона е дал 3 асистенции, което не е малко. Още повече за футболист, който често не се намира на най-добрата си позиция. Не е блестящ в никакъв случай. Към него очакванията са по-високи, отколкото да речем към Слави Шопов от началото. И бих казал, че Слави Шопов повече показва някакви качества, отколкото Туфекджич към момента. Но все пак искам към Лазар да бъдем малко по-снисходителни от гледна точка именно на това, че той играе на непривичен за него пост и се надявам, че след привличането на повечето крила, той ще бъде изместен вече на коронната си позиция, където ще покаже много повече качество. И нека отново да имаме предвид, че той е чужденец. Съответно, тук си говорим и за чиста климатизация, да, от близка балканска държава, но все пак си му трябва някакво време. Тошко много точно подчерта, че той на коронната си позиция, мисля, че някъде от, може би, подготовката той не е играл. И това е много важно да го имаме предвид. Момчето в крайна сметка просто не е крило. Така че с оглед на всички тези обстоятелства и на факта, че той наистина е загатнал, че има качества, аз също би го сложил в графата много добър. Съгласен ли си? Да, съгласен съм. Свършихме с атакуващите халфове, поне за сега. Караме футболистите горе-долу по момент на привличане. Следващия, който ще видим, е левият бек Брадли Денойер. Интересна истината, Брадли Денойер до момента е едно от разочарованията лично за мен. Доста често оставя зоната си празна, трябва да бъде покриван от други футболисти. Понякога е минаван твърде елементарно. Определено към момента не виждам в негово лице достоен заместник на Брадли Мазику. Успя да вкара красив гол също един доста неприятен нам отбор, но дори и тогава беше един от най-слабите на терена, ако трябва да сме честни. За мен лично това момче дойде с много по-големи очаквания, отколкото оправдава към момента. И може би единствено заради този гол, по-скоро бих предложил да му поставим оценка четворка, иначе дори бих клонял към тройка, защото определено това за мен лично е най-слабата ни зона в доста от мачовете. Включително и като включвания в атакуващ план. За мен лично в това момче има качества, но според мен той просто има проблеми с концентрацията. Той за мен прави непредизвикани грешки, някакви пасове на 6-7 метра, които нормално да правиш, но той просто изключва. Не съм сигурен доколко може би не подценява ситуации и една огромна част от проблемите, които той има, естествено отново все пак не е сработен ясно и чужденец, идва и до концентрацията, но в последния матч, например, с Спартак Варна, е много важно да отбележим, че да, противникът не беше от най-добрите,
но основните добри подавания от фланга дойдоха именно от него и той можеше преспокойно да има една-две асистенции. Така че според мен в това момче има хляб, но най-вече трябва като начало много сериозно да се концентрира, защото наистина, както каза Тошко, той прави много грешки. Така че ще се съглася и ще го сложа към момента с оценка добър 4. Така, хайде сега малко да отидем към нападателите. Първият от тях, който взеха Тошко, беше Дюкенс Назон. Е, тук вече почвам с голямата секира. Ако трябва да съм честен, до момента наистина не виждам нищо, ама нищо в този играч. Тотално извън физическа форма. Да, вкара 2 гола, обаче реално погледнато това са голове на празна врата, който всеки един от феновете на ЦСКА би могъл да вкара. Дюкенс Назон на моменти с някои пасове подчерта, че все пак става въпрос за професионален футболист, но цялостно като движение, като принос към отбора, за мен лично във всеки един матч почти който играе, това е най-слабият човек на терена. До момента поне, надявам се да не ме опровергая, но за мен лично Дюкенс Назон е абсолютно разочарование. Честно казано и аз не съм особено много впечатлен от него, главно в чисто отборната игра, когато взима решения, някакси решенията му въобще не са последователни. В дадена ситуация решава да подаде, в друга ситуация пък бие изведнъж и аз не мога да видя една последователност в неговите решения. Напълно съм съгласен с теб, че към момента по-скоро може би разочарова, главно и с физическата си форма. Но тук според мен е важно да се има предвид, че според мен той не е взет за да бъде титулярния нападател, а по-скоро е взет за ротация. Затова и от тази гледна точка може би все пак би го сложил в графата като добър с четворка, главно защото не е взет за титуляр. Ако беше взет за да е той главният ни таран, щях да го сложа една идея по-надолу, но с оглед на факта, че може би той не е централната фигура в нападение, а е по-скоро за ротация и в крайна сметка наистина е вкарал 2 гола до сега, би го сложил в графа 4. Съгласен ли си? Съгласен съм, да. И ставайки дума за централната фигура в нашето нападение, нека да коментираме и Далда Бамба. Сега, Далда Бамба, последния матч с Спартак Варна, някакво се лъжим, той буквално ни спечели матч. Това трябва да прави централния нападател на ЦСКА. Отдава му се някаква възможност, това беше полувъзможност. Той буквално успя да изпревари играча на Спартак, позиционира се добре, нанесе добър завършващ удар и ни спечели матч. За разлика от Назон, той показа доста по-голяма комбинативност, по-техничен е, личи си. От всякъде е по-класен футболист. Логично, взете за титуляр. Сега, предишния матч обаче той направи един пропуск, който... Да кажем така, в такава ситуация, с такъв съперник, трябва да се вкара това положение. Така че и за него все още имам известни резерви. Но самия факт, че това е играч, който е вкарал в доста качественото турско първенство 7 гола предния сезон, навява не мисля, че това е сериозен футболист. Единствената причина, според мен, да не беше взет по-рано, беше някаква хронична негова травма, както и официално казаха от ръководството. Това е един от играчите, които нашия треньор очевидно показва, че иска. За него, в интерес на истината, по-скоро съм оптимист, че нещата могат да се получат от това, което съм видял към момента, като изрично все пак искам да направя уточнението, че е много рано за категорична оценка, още повече преди да сме видяли сработката му с другите основни футболисти от нашето нападение. Ще се хвана именно за думата сработка. Именно срещу Спартак Варна, например, имаше толкова много ситуации, в които те с Линцет просто не се разбраха, но ще се съглася с теб, че в този човек си личи, че има качества. Има и за мен много хубав плътен удар. На няколко пъти го показва, все още не е успял да реализира с него, но ми харесва точно колко е плътен и наситен неговия удар. Така че според мен този човек наистина има качествата да се окаже топ попадение и в крайна сметка, да, може би не е точно като Кайседо, който, както се казва, от самолета слезе и почна да вкарва голове, но това не значи, че с времето той не може да покаже нужните качества. Аз вярвам в това момче, че ще успее да покаже необходимото и мисля, че към момента можем да му сложим оценка много добър 5. Съгласен съм. И сега, драги приятели, стигаме до звездният момент в нашата селекция, а именно дългоочакваният вътрешен халф Джонатан Линцет.
По отношение на Лин Цет, със сигурност към момента можем да бъдем оптимисти с показаното от него. Човекът показва добра игра без топка, точни подавания, личи си, че пипа топката на много добро ниво. Има все още някои проблеми с работката с останалите си съотборници, но така или иначе от това, което показва към момента, смятам, че това може да е новия наследник на Тиаго, на Велизар Димитров и така нататък. Така нужната на ЦСКА десетка, макар и да не играе с този номер. Напълно съм съгласен с теб, Тошко. Да, той още не е достатъчно сработен, което е естествено нормално, но адски много ми харесва неговата борменост. И то просто си личи, както и в Тиаго още от началото си личеше, че в него просто има класа и с времето аз съм сигурен, че ние ще успяваме да видим все по-добра и все по-добра игра от него. Така че мисля, че спокойно можем да кажем, че това ще бъде първият човек, на когото ние пишем отличен 6. Съгласен? Безспорно. Сега, драги приятели, достигаме до фурията в края на трансферния прозорец, именно всички крила, които купихме. Нека все пак да започнем с играча, който все пак не дойде в последния ден, а именно Марселино. За Марселино Керасао се знаеше, между другото, от известно време. Безспорно обещаващ футболист. Не сме го гледали, не можем да даваме категорична оценка. Доста се надяваме да не е поредния житен бегач. Момчето, в крайна сметка, би трябвало да е гледано, би трябвало да е оценено. Надявам се да е малко по добър в преминаването на футболист ек на ек спрямо Гарсес. Така или иначе, твърде рано е да му се поставя оценка, но важно е, че все пак взимаме играч на неврологичен пост. Точно това е основното нещо, за което я ще се хвана. Ние крила, особено след ситуацията с Георги Йомов, нямаме. Така че щем не щем трябва да се радваме на този трансфер и наистина те подкрепям напълно във факта, че ви се ще да видя едно крило, което успява ек-нек да финтира някого, защото Гарсес понякога просто ме водява. С оглед на факта, че идва в невралгична зона, мисля, че можем да се съгласим и да му сложим оценка много добър 5. Нека бъде 5. И сега приключваме с покупките от финалният ден, а именно Симеон Александров, който идва като един от основните таланти в българското първенство, голмайсторът на септември и арменецът Шагоян, който пък е едно от основните млади имена в Армения. Няма да скрия, че аз съм много щастлив за трансфера и на двамата, но интересно ми е какво е твоето мнение. Ами Симеон Александров абсолютно си заслужи трансфера на армията, след като със септември определено успя няколко пъти да развинти нашите крайни защитници. За мен лично много обещаващо момче, макар и да не е впечатляващ като ръст, по отношение на дрибъл, на движение без топка, на скорост. Смятам, че това момче притежава всички нужни качества, за да се впише отлично в ЦСКА. Колкото до момчето от Армения, честно казвам, не съм го гледал. Хубаво е, че това също е обещаваш млад талант, който между другото е доста, носи доста голове на предишния си отбор. Надявам се да намери головия си нюх и на армията. Във всички случаи е положително, когато взимаме млади талантливи момчета, на които се надяваме да разчитаме не само за един сезон, а те да бъдат така нужния гръбнак на отбора, който ни липсва през последните години. Най-вече се надяваме да можем, точно както Тошко каза, да гледаме тези момчета години наред в ЦСКА, като естествено трябва да имаме предвид, например, случая с Кайседо, където в един момент обаче и самия футболист желая да си тръгне и трудно можеш да го задържиш, но все пак се надявам, както каза и Тошко, да успеем около тези момчета да изградим един добър отбор, така че това са на първо място млади, талантливи играчи с много голям и широк хоризонт пред себе си за добро представяне. И отново стигаме до факта, че са на невралгични зони, така че мисля, че Тошко тук ще се убедим около факта, че те отиват дори в графата отличен заедно с Линцет. Ами да речем, че няма да съм гласен, а съгласен в случая. Ето, драги приятели, ние оценихме нашите трансфери играч по играч. Виждате пред вас първите оценки, които могат да бъдат дадени, имайте предвид естествено, че пред тези играчи трябва на първо място
много време и търпение, за да могат да покажат още по-добри игри и надявам се да ни зарадват. Но с удоволствие ще прочета отдолу в коментарите какви са и вашите оценки за тези състезатели, както и най-важното, каква е вашата обща оценка за целият трансферен прозорец. Тошко, за финал, каква е твоята крайна оценка общо на трансферния прозорец? Ами да кажем, че този трансферен прозорец ми изглежда по-добър от предишните, поне на книга. Сега, предвид, че обаче селекцията беше доста закъсняла, не мога да поставя супер висока оценка. Още повече, към момента все още няма играчи, които да са впечатлили толкова много. Така че аз към този момент съм обран в очакванията си и слагам нещо между 4 и 4,5. Аз ще бъда една идея, може би малко по... Не точно позитивно настроен, по-скоро добър отново. Наистина много голяма част от тези трансфери и то ключовите, които чакахме, закъсняха и дойдоха от август нататък, което сваля ситуацията и оценката. А и нека да не забравяме, че така и не успяхме да вземем, поне според мен, много важни и ключов за нас опорен халф. Затова аз ще сложа оценка 4,50 до 5, с оглед на факта, че можеше малко по-рано да се случат нещата и ако бяхме взели един опорен халф, вече, както се казва, играта заспиваше на 3 без кос. Но, драги приятели, както казах, напишете и вие долу в коментарите всичко, което мислите за трансферния прозорец и какви оценки давате. С удоволствие ще прочетем. Драги приятели, видяхте, направихме един обстоен поглед на трансферния прозорец и сега малко по-накратко все пак ще разгледаме и идващия матч от Първа лига срещу състава на Славия. Тошко, на първо четене е важно да отбележим, че състава на Славия беше напуснат от основни фигури през това трансферно лято, но все пак това продължава да е добрата стара коварна Славия, която успявала през последно време да ни докарва адски много нерви именно на стадион Българска армия, така че съгласен ли си с мен, че можем да очакваме победа, но тя няма да дойде никак лесно? Ами като цяло, хич не обичам да използвам клишета, но в случая Славия наистина е един добър отбор, един организиран отбор с добър треньор, който има изграден стил на игра. Така че ако нашите си позволят каквото и да било подценяване, ще имат огромни проблеми. Резултатите на Славия изобщо не са лоши този сезон и това никак не е случайно. Присъединявам се към думите на Тошко и пред вас виждате и класирането, където може да се види, че в последните 5 мача Славия има 4 победи. Спечелиха едно друго столично дерби наскоро срещу Локомотив София, така че със сигурност това не е отбор, който трябва да бъде по какъвто и да било начин подценяван. И, драги приятели, нека набързо да направим и тактическия анализ за идващата среща. Важно е да се отбележи, че нашия противник залага твърдо на система с 4 бранители, но редуват тактическата си постройка за мач между 4-2-3-1 и 4-1-4-1, понякога играйки само с Георги Вълчев като самотен опорен полузащитник. Все пак очаквам, че след като ще играят срещу нас, и то особено като гости, ще заложат на малко по-дефанзивното 4-2-3-1, като естествено отново трябва много да внимаваме най-вече за младия Кристиан Добрев, който в последната среща с Локомотив София реализира 2 попадения и ми се ще естествено Ахмед Ахмедов да не се отпуши баш срещу нашия опонент. В крайна сметка познат отбор с добри и остри крила в лицето на Тони Тасев и вече споменатия Кристиан Добрев, а и знаем, че на вратата имат безспорно класният Светослав Вуцов. Сега, по традиция, давам думата на Тошко да представи каква е нашата единесеторка за идващата среща. Сега, в нашата единесеторка няма кой знае колко промени. Едната от тях, която ние предприемаме, е наличието на Християн Петров. Смятам, че тя не е никаква изненада. Аз твърдо съм убеден, че той до момента е по-стабилният централен защитник от Мено Кох. Така или иначе, Мено Кох допусна някои ключови грешки. За мен лично не е този стожер в отбраната, който беше преди това, а и с Матей и Християн Петров изградиха изключително добра сплав помежду си. За мен лично това е двойката, която трябва да бъде налагана от тук нататък. По крилата е интересно, тъй като съответно ние залагаме на едно от новите момчета, а именно Симеон Александров.
който е доста остро крило, все пак запозната с обстановката за разлика от другите нови момчета и е логично той да започне титуляр. От лявата страна поставяме Морено, който почти във всеки матч, който влезе, показва качества. Аз като цяло продължавам да смятам, че той е по-добрия футболист спрямо Гарсес, макар че Гарсес има повече голове през този сезон. Но те са основно от корнери, ако трябва да сме честни. Тризъбеца, на който залагаме в халфовата линия, е Юга, Линцет и младия Слави Шопов. Нормално е, когато играем все пак на армията срещу Славия, да заложим на подобна схема. Няма като че ли нужда от чак такова презастраховане с Тибо Вион в този матч. През спокойно Слави Шопов може да получи шанс и да внесе повече импровизация в играта на нашия отбор. Отпред залагаме на Бамба, който се представи доста добре срещу Спартак Варна и съвсем логично получава титулярното място и в този матч. Останалите са изпълнителите, които всеки един матч играят общо взето и са трудно сменяеми титуляри, така да го кажем. А вие, драги приятели, вече имаме много сериозен избор на почти всяка позиция, така че със сигурност може да има едно сериозно главоблъскане, казано грубо и по-български, с това кой всъщност да бъде титуляр, много опции. С интерес ще прочета долу в коментарите какъв е и вашият състав, вашата единесеторка и не на последно място. Каква е вашата прогноза? Ставайки дума за прогнози, Тошко, ние в последното видео, може би очаквано, все пак познахме знака, но честно казано бяхме сравнително далеч от точния резултат и двамата. Надявам се все пак сега малко мерника е калибриран. Малко вече почваме да затопляме, познаваме знака. Сега вече е време, може би, да познаем головата разлика, пък съвсем скоро и точен резултат. Но защо не и от сега? Каква е твоята прогноза? Ами за мен лично, за последната провал на последната ми прогноза, основният виновник е нашия треньор Илич, който не напипа състава. Имаше известно подценяване. Не играхме добре срещу Спартак Варна. Аз определено не съм доволен от този матч. Надявам се срещу Славия да покажем доста по-добра игра, защото ако покажем същата игра, просто няма да спечели. Защото отбор на своя е доста по-класен. Все пак надявам се, че Илич ще напипа доста повече вече точния състав. И ЦСКА ще наделее в сблъска. Очаквам все пак Славия като един опасен отбор да вкара гол. Но все пак победата е за нашия отбор 2 на 1 за ЦСКА. Драги приятели, ама какво става? За второ поредно видео аз не мога да оцеля резултата на Тошко. Това не се е чувало, не се е виждало, но то пък второ поредно видео не ми взима резултата, така че сега просто аз съм длъжен да го нацеля. Аз ще съм отново една идея по-оптимистично настроен и мисля, че да, ще допуснем гол в този матч. Надявам се да е при 3 на 0 и тогава даже позволявам на Ахмед Ахмедов да се отпуши. Затова аз ще кажа, че ние ще спечелим този матч с 3 на 1. С това, драги приятели, нашето видео приключва. Малко по-дългичко беше, но надявам се, че този нов формат, който направихме специално за трансферите, ви е харесал. Напишете специално долу в коментарите дали бихте искали да виждате нещо подобно и в други трансферни прозорци, или пък по какъв начин този процес може да бъде оптимизиран. Винаги градивната критика е нещо хубаво за нас. Също така, ако видеото ви е харесал, не забравяйте да натиснете палеца нагоре. Вече за енти път ще се повторя, но наистина всеки един лайк ни е от полза. И не забравяйте, че ако не желаете да пропуснете някое наше видео, винаги можете да натиснете камбанката отдолу и да се абонирате. Вечното дереби идва, но преди това има лека загрявка, а именно безспорно коравата добра стара Славия. Излизаме на армията и сме длъжни да спечелим. Благодарим ви, довиждане!